Господин Томаш, успяхте да изпратите последното си домакинство с 3 точки, да зарадвате привържениците. Как постигнахте успеха на Черно море? Благодарение на футболистите. Всеки един мач, в който побеждавахме и се доближавахме от това, което тренираме, винаги е благодарение на футболистите. Всеки един мач, в който не успяваме да реализираме това, което искаме, има един виновник. Това съм аз. Виждате ли в тези заключителни етапи достатъчно отдаденост, достатъчно желание у вашите футболисти буквално в последните дни от сезона? Днес според резултата той е позитивен. Но все не само според резултата. Да, влезнахме трудно в матча, променихме още в началото начина, по който искахме да играем, но с течение на времето мисля, че така налучкахме верния ритъм и играхме срещу доста добър отбор, с доста добър треньор. Не знам колко време работят заедно, изграждат този отбор, така че сложна ситуация за нас, която този път успяхме да вземем максимума и най-важното е да зарадваме привържените, защото те го заслужават. Петър Андреев ли е една от най-позитивните новини тази вечер за Локомотив? Вижте, аз съм голям привърженик за тези футболисти, но тези футболисти първото са още по-голям привърженик, те трябва да си го заслужат сами. В момента, в който дадеш нещо даром, много бързо отиват от една крайност в другата. България винаги е имал добри футболисти, млади футболисти с качества. Въпросът е, че трябва да ги развиваме, съхраняваме, за да могат те да се превърнат в истински звезди, а не да гледат Инстаграм, да не казвам определени тип футболисти, които какви обувки носят и да носят същи обувки, си мисля, че по същия начин може да се случат нещата. Има ли в Локомотив такива по-настоящем от този тип, които да се превърнат в добри футболисти? Не само в Локомотив. Във всеки един български отбор има млади футболисти, които имат качества и вече не само и от нас, треньорите, и от тях, и от обстановката. Футболната обстановка в България зависи дали ще успеят да си ги реализират. Най-вече в тях. Налагат доста млади в последните кръгове, само че отсъствието на един направи впечатление. Днес беше подобаващо изпратен от публиката за Петър Витанов, става въпрос. Неговият договор приключи или приключва. Предполагам, че няма да го видим повече в игра за Локомотив. Защо се стигна до тази развръзка? Негово желание ваше на ръководството, ако може да ни споделите? Не, това ще... нека се го сподели ръководството. Аз съм си казал моето мнение, както на футболиста, така и на ръководството. Крайна сметка, в живота понякога се получават такива неща. Пепе е футболист, който е дал много на Локомотив, който има нужните качества и потенциал. Не е работа да коментирам аз това. Още един двобой заключителен за сезон срещу ЦСКА 1948. Там какво ще искате да видите от вашите футболисти вече като за последно през този сезон? Последния матч навънка може би ще дадем така юрово време на по-млади момчета. Ще го обсъдя с ръководството, ще видим. Но най-важното е, независимо кой е тези на терена, да играем за емблемата на клуба, да играят за себе си и играят за феновете, защото те феновете заслужават. Благодаря ви, честито още веднъж.